Тъна. Писна ми някакви хора да очакват да ги спасявам, след като себе си не мога, и края ми наближава. Не че ще умра, така си го представям. Светлина в тунела блесна. Цял живот мислих, че сляв съм, реално в мене тъмнината избледнява. Всъщност лампата в главата ми е светнала. И сега правя лева в два, нема как да бъда последен брат. Дърпам въжетата, вдъхнах енергия, не за процента, за просто смирение. Правя нещата, които чуваш и днес, и не мога да повярвам, че ми се случва. Че ми се случва. Правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. В този лабиринт изхода си не намирах. Ще слезем на третия изход. 3 пъти питах и сега ще политна за 30 секунди. Финала е близо, дано кацането ми да е прецизно. Шот, правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. В този лабиринт изхода си не намирах. Ще слезем на третия изход. 3 пъти питах и сега ще политна за 30 секунди. Финала е близо, дано кацането ми да е прецизно. Финала е близо, а аз не разбирам защо ми надраскаха вкъщи стените. Сега се опитвам да помня посоки с крила на плещите, ма няма да видим нещата, които те с 20 години веднъж не разбирах. И мисля, че силни ще бъдем на изток, ако вятъра там ни потиква. Няма да се правя на мега добричък, или взимаш твоето, или си плюй на петите. 500 прешки по пътя открихме и пак на финала ще се поздравиме. Прегърнах си всичките братя, когато заминах на запад, да бачкам с думите, че ще се върна по-силен от всякога. Знам, че ще трябва сега сам да се справя. Правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. Правя какво трябваше, отправих какво исках. В този лабиринт изхода си не намирах. Ще слезем на третия изход. 3 пъти питах и сега ще политна за 30 секунди. Финала е близо, дано кацането ми да е прецизно.